Много отдавна нашите деди живееха в големи родове. Бащи, синове, чичовци и братовчеди. Наричаха ги на името на най-стария. Като всеки род си имаше нещо във външния облик, характера и занаята. Много мъдрост и истина, защото това определяше името на рода. Но с времето се поразпиляха родовете. Позабравиха се традициите, а някъде и корените. Новото време по-ново му изисква да запазим корените и духът на нашите баби и дядовци. За да са ризите бели, с багри от ружи и здравец, с иглата работела българката, а от ръцете й се раждала красота. Цона иде от градина, цоне доне доз донеле, на глава им росна китка, цоне доне доз донеле. Отдоле иде лудо младо, то на цона тиум дума, дали китки да им взема или да ги нацеливам. Цона дума лудо младо, китка трае до пладнина, цоне доне доз донеле, целивание, векование, цоне доне, доз донеле. Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с поредното предаване на Раздумка Крайовничеството. Много ми е приятно, че наши гости са бивши солистки от танцов ансамбъл Порталия, по-настоящем работещи в София, но гости на нашето предаване. Това са едни много добри изпълнители. Вече имат и записи по Радио София, по телевизията, в някои програми. Но ги представям. Това са Станка, която вече сме представили в нашето предаване, и Данчето. Тя за първи път присъства в нашето предаване. Добре дошли. Добре дошли. Добре заварили. Страшно е приятно, че се съгласихте. Да, нас също. Това е прекрасна обстановка. Много съм доволен и ми се иска да направим повече песни, да се представите с повече изпълнения, защото нашите зрители заслужават да чуят много шопски песни, кюстендилски, защото до сега представяме наши гости, повече така пеят македонски, тракийски, но вие сте певици, които пеят нашите песни. Типични, с шопското звучение. С нашето шопско звучение. И които са ни на сърцето. Да. То се личи. Значи, макар че сте вече софиянки, айди Кено го подчерта, това, което аз казах, е емблема на, може би, на вашите дуетни песни, които ги пеете много отдавна. Имате и записи, които аз бих казала един от най-добрите дуети в кюстендилско за сега. Нищо, че сте в София. Ние се гордееме, че все пак се срещаме от време на време, че сте наши бивши колежки. Но аз съжалявам, че не са тук. Аз съжалявам, ама така живота е такъв, така че в определени моменти и аз съжалявам. Аз също съжалявам, но това е живота, така е. Нищо, те се отзовават винаги, когато решат, имат възможност, винаги сте добре дошли при нас. Благодаря, с удоволствие идваме и още с по-голямо удоволствие пеем. И ще се радваме да доставим удоволствие на вашата прекрасна аудитория. Ами аз предполагам, Данче, че нашите зрители ще те познаят, макар че толкова години си напуснала Кюстендил, да знаеш, че много хора не са те забравили и може би ще получиш поредните така овации, аплодисменти или обаждания в София, след като бъде излъчено. И ще ми бъде много приятно, дано да ме познаят. Значи какво предлагам? Нека да направят една песен и след това ще започнем с представянето
И като начало, коя песен ще ни изпеете? Едно дуетче да направите ваша. Най-любимата ни песен. Цона иде от градина. Мисля, тази хубава песен не мога да не кажа на здраве. На здраве и добре са дошли. И за песента. Здраве, добре заварили. Бъдете и вие Да се надяваме, че не е за последно, Данче специално така да се обръща. Няма да бъде за последно. Много рядко идваш. Много съм заета поради тая причина. Много ми е хубаво, като кажем на здраве. На здраве и на всички зрители. Да бъдат живи и здрави, много щастливи и да им се случат само хубави неща. Ами дай сега вече да те представим. Ние работихме много отдавна, много години заедно. Първо да кажа за себе си малко. Откъде си? Да кажа? Да. Ами аз съм си пак от Шопския край тук, нашия, Кюстендилския, само че малко като че ли в горното поле се пада, Ресилово, близо до Дупница. Така известно село с много известности, велики личности, така да кажа. Бях учителка тук, в град Кюстендил. Много хора и много бивши ученици ще ме познаят, вероятно. Поздравявам ви всички. Нека първо да кажеш къде си учила в Ресилово, след това... След това в Дупница, след това в Смолян, след това малко в Пловдив и така се посъбра от всякъде по нещичко. И смятам, че съм поизвадила така най-хубавите ценности и важни неща, смислени за живота. Добре, от кой си наследила така... Любовта към пеенето и желанието. Майка ми пее много хубаво, баща ми свири много хубаво на тамбура, която ръчно си беше изработил, а още от дядо ми върви, който е свирил на кавал и много хубаво пее. И вероятно още от малка така закърмена с народната песен. Голямата любов идва оттам. А даже само да вметна малко, че до ден днешен аз се опитвам в
учениците, които обучавам, така да дам любов към тази българска народна песен, която е извор и изобщо е българската живинка, да кажа, която поддържа живо огнището и българския народ до това положение, хубавото имам предвид, да стигне. И успявам, защото много деца се запалиха да пеят народни песни и то с голямо желание. Дори и момчета, което е по-рядко. И съм така горда от себе си, че успявам по един начин да въздействам, да се избира българското, неподправеното, не пошлото, по-стойностното. Надявам се, че успявам. Виж сега, тази школа, която имаш ти, мисля, че много ти е помогнала, когато работехме заедно в Горна Грашица. Да. Знаеш, ние създадахме този ансамбъл за изворен фолклор. Ти беше изпълнителка, след това стана ръководител на хора и на тройките. Много постигнахме с нея. Постигнахме, нещо да разкажеш ти за този момент. За този момент. Да. Това беше, аз мога да подскажа, това е вълшебство да присъстваш сред хора, на които песента им извира отвътре. Те не са учили никъде, но песента я изпълняват с много чувство и любов и усещаш как извира песента. И е нещо прекрасно, който не може да го преживее, значи нищо не е видял в живота. Те са просто носители на този заряд, тези хора. Те без това не могат, да, някои неща, защото аз съм сигурна, че някои от тях може би те гледат и ще им бъде приятно. Да, на мен също ще ми бъде приятно, не съм ги забравила, а мога да кажа така с чиста ръка на сърцето, че това беше един от най-прекрасните ми моменти в живота. Точно там усетих цялата красота, цялото изящество на българската народна песен и изобщо на българския фолклор. С танцовия състав, с песните на певиците. И така, на мен ми беше много приятно, много хубаво да се занимавам с всичките тези неща. И пак да използвам да поздравя всички хора от Горна Гръщица. Обичам ги, не съм ги забравила. Знаеш ли, сега като ме срещат така и често идват възрастни хора, които са участвали в този състав и казват, когато ти, Данчето и Диди идвахте на репетиция, ние нямаше начин да не дойдем. Не знам с какво ги бяхме хванали, с какво ги привличахме. Значи аз с така от открита душа го казвам, защото ако не привлечеш този човек, той няма да дойде. Да, така е. Те си имаха много ангажименти. Ако си спомняш, чакали сме до 9, даже и до 10 часа да приберат добитъка, да приберат други неща. На село се знае колко трудно беше. То е умора, но те сякаш идваха малко и да разтоварят, а в същото време да отморят и да се заредят наново с енергия за следващия ден. Но и много е важен контакта. Хората усещат фалша, усещат, когато отиваш нещо да правиш истински. Да, те усещат фалшивото. А когато е истинско, идват да се заредат наистина с енергия и после си спомнят дните и едва чакат следващата събиране. Значи ние никога не сме правили репетиция. Значи аз трябва да правя от 8 до 10 репетиции. Така беше, да. Няма такова нещо. Ние сме правили по 4 часа репетиции. Че и посред нощ, имало преди излизане на турне. Никой не е казал, аз си тръгна или аз ще оставам. Няма такова нещо. Или пък, че няма да повторим определен момент от не им се тръгва на хората. Искат още и още да попеят, да кажат нещо. То за това го имаше, за това беше прекрасно. Не знам дали ще се повтори, а може би и сега, Данче, там в София, където събирате ли се, ходите ли някъде? Събираме се, ходиме, но аз с децата специално го правя. Така, с големи хора има големи участници, но е някакси по-трудно всичко. И понеже всичко е свързано с тая прословута парична страна на въпроса, оттам идват и тези беди да ги нарека, че хората не могат вече така да се обединяват, да тръгват, да изпълняват нещо, което много обичат.
Нещо така хубаво си спомниш от този момент. Ние правихме много турнета. Много турнета, Значи, много хубави неща. На Варна с колято, на Унгария ходихме. Къде ли не сме ходили? Монтана, Враца, Плевенския регион. Да, на морето не мога да забравя. Един много прекрасен случай. Възрастните жени, чудесни, за първи път отиват да видят морето. И така на мен ми направи много приятно впечатление, няма да го забравя до края на живота си. Една баба от състава, която по случайност близна от водата и каза: колко е солено това море, трябва цяло кило сол да са моторили вътре. При което реакцията беше невероятна, защото за нея беше всичко ново това. Сякаш е имала чувство тя самата жена, че е попаднала. Как влизаха в морето. Да. Те нямаха Бански. Така е, няма, в този край няма море, няма пък и на село, къде и тръгват с едно особено чувство и с дрехи така по-усукани, по-зашити отдолу, само и само да настъпи в морето, в водата. Което е приятно. Те си явиха с костюма, с казмирите си явиха на плажа. Това беше такава атракция. Нещо супер. Наистина. Всички гледат в тях невероятно. Но хората си носят, пак се повтарям, заряда, който го имат. На тях не им пречи това къде ще бъдат, по кое време. Те са си носители и бяха готови да запеят на всяко място, където и да е, по което време да се желая. Носеха националния костюм. Помниш, като реших да се върнем с самолет. Отивам и им казвам, че ми трябва един самолет за връщане до София и те ме гледат така, как един самолет. Един самолет не трябва. Вие колко човека сте? 89. Кои сте? И като им казах, че предишната вечер сме пяли на Червения площад, казвам, ние ви гледахме, няма начин да не ви отпуснем самолет. Така ли беше? Така беше. Значи хората правяха нещо за те, които правят изкуство. Да. Обръщаше се по-голямо внимание. Сега никой не го интересува. Сега всеки гледа по някакъв начин. Аз искам само да вметна и това, че там, в този състав в Горна Бръщица, поколения, дядото и бабата, техните син или дъщеря, техните внуци, което беше много интересно препредаване, фамилно препредаване на фолклора, на обичта, на любовта. Има ги такива, да. И като че ли сега, особено в голямите градове, се търси предимно материалното, в тия райони, където те търсят мехлема на душата. Мехлема на душата. Да излее, в песента се излива и радост, и болка, и любов, и всичко. И за тех това е мехлема на душата. Може би и смисъл на живота. Сигурно и за тебе. Ти не спираш да пееш. Какви ли не препятствия си минала? Но живота ми предлагаше много препятствия и прегради. Обаче аз съм силна духов. Прерипнем от другата страна и изинем да пея. Нека сега Станка, ние сме представили, тя се е представя, познават я, знаят що за човек и откъде, какво що. Сега искам нещо да кажеш за настроение. Защото знаете, че нашето предаване ще го излъчим по време на празниците. И то на обяд. Добре, ще кажа, но искам да кажа на хората, които ми гледат. Бога ви, не пропускайте хубавите неща, които ви предлага живота. Безвъзвратно си отиват, после ги търсиш, но вече ги няма. Истина. А сега, така да ви разкажа нещо. Бе пошла на Хисърлъко така малко да се попроветри, те го насреща иде комшията. Ела, мама, комшики, ела да ти се оплачем от лоша жена, бре, а леле да виж, що съм закасал. Ма приберем се дома, она застанала на вратата на буквата Ф и вика, ела, бре, кьорчо, слепец, простак, идиот, шофьор. Ма погледни народо, що работи, бре, народо се напуни с пари. А ти, ето то отгоре комшията работи у Винпром. Накрадна вино и ракия, та цялата рода ожени. 9 сватби направи. Ето то отдоле комшията работи у банката. Накрадна пари. Та и он, и жена му, и щерка му, и сите убави момента по квартала. На сите пръсти златни пръстеня им натурал. А ти, бре, като работиш у обувната, та що си украднал. Викам, Пено,
Не си криви душата, Пено. О, ти тия обуща, къде си завраляла по къщи, да не съм ти разсъждал нещо. А ватата му нещо извлачим, напонила си органи душедзи, да те не стрижем некъде. Еле киселото млеко ще извлачим от кухнята, да си пофърляла кофичките като килим по двора. Нещо случайно да те не му взем. Се е недоволно, бре, брате. А нафтата, викам, нещо продавам от камиона. Продавах, да те с парите ти купих радио, да си върткаш копчето сега. Па така еднъж бе пошел да излезнем, викам, Пено, нема да го върткаш копчето. Нема да го върткаш, да те не огребца толкова, от аз съм гледал валявица. Мама, я излезнала, го въртнала синицата. Въртнала го и чула дека, че сменява я парите. Че ли да туре това еврото. Прибра се она нещо извива по кащи. Кажем, що ме да не е пцовисал некой. Она вика, не бре, Кьорчо, че сменява я парите. Те това, че туре еврото. А леле, бощи, изгореме. Изгореме, тук отдавай да собираме по кюшетата, къде ще сме позаслонали, диме на капията. Те там блага на магазино прави премоция на мебели. Та дилеме да белки ги поарчиме да купиме нещо. Па се развъртеме, сестро, по кюшета, къде ще беме позаслонали, по тюнци, по печки, по органи, по душеци, с брамещо имаше. Ойдоме на капията при блага. Купуваме. Та 3 камиона набуваме. Върнаме се дома, пуниме по стаите, пуниме. Па един гардероб нема дека да го туриме, сега свиси отвънка, кокошките си правят гнезда да си носят яйца у него. Рома на другия ден каза дека това за еврото нема да е сега. А блага, че прави премоция другия месец. Па това ловим Пена. Па бой. Па реко, тети сега премоция на къси вълни. Па така еднъж па го въртнала синицата, я бех да знал по работа и чула дека това американците, че пуща е бомби. Па излезне по квартало, та на Санта на Вита на Тела, разнело си с целият квартал. Прибра се я дома, нема никой по кащи. Излезна на улицата, вчера в човек нема. Ойдо при кръчмар и викам, Стояне, ма дека е народо, бре. Па дека е. Тета твоята чула дека, че пуща е бомби. Та изведе народо на полеви условия къде Лозенския язовир. Ма иди, бре, доведи народо, весь ден помре от глади. Ойдо, сестро, ойдо, та на квартало свирих отбой, а Пена я проснах отбой. Та те от тогай на нея викат Пена бомбардировката, а на мене Пене бомбардировачо. Та те така, комшике, те така разказахте, що съм да касал, айде се здраве, върви си по пато. Как ли ти се свършват тия песни, тия хубави истории, които ги разказваш? Формата на хумор. Обичам ги и ги помня. И сега ще ти кажа. Още една? Още. Решила едно моме да се жени. И довело дома зет. И викала, искам да ви представим човека, с който ще живеем. И бащата, що да прави човека, турил масата, рекал, айде да седнеме, така да се опознаеме, да разбереме кой какъв е, па ти, бре, момче, да кажеш така какъв си, що искаш, да се накараме утре. И седа момчето и вика, вижте какво, аз обичам да си пивам ракийка. Искам така вечер да си седнем на масата, салатката, ракийката за душата. Подскачат делото и вика, не, у нашия дом ракия и назад се не тура. Момчето операно удра по масата и вика, аз казах. И делото свилощи. Добре, казвай какво друго. Вика, пушим цигари. Сутрин с кафето искам цигара да пуши. Не, тук не може, подскача дедо. Не може, тук се не пуши, няма да ни душиш. Пак удра по масата и вика, аз казах. Добре. Сега вика, аз съм се научил вечер в леглото да имам жена. Ако моята не я бива, те бълдъзата, те бабата, старецо само се подигнал, обаче бабата го преварила, удрал масата и вика, момчето каза.
И аз се ли, че съм баба. Много ги помним. Специално забавите. Ние се заприказвахме така да чуем една песен. Поне така да ни попеете, като сте дошли, ни развеселихте, ама още малко за празника. Добре, и да изпеем. Достено дойде много да изпеем. За Достено, добре. Нищо. Дани, разкажи нещо сега за след Горе Мършица, като вече почна учителка в Пето. В Пето, в Кюстендил, с спортисти, тогава току-що стана спортна гимназия. Малко по-трудничко се работеше, но въпреки всичко децата добре възприемаха всичко, това, което се изучава, разбира се. Но там изкарах по-кратко, след което станах учителка по музика в ТОР. Даскал Димитри. Там по-дълго време, в същото време към ансамбъл Палталия. Значи тогава вече създадахме ансамбъла, вие бяхте първите солистки. И пак беше много хубаво, да не се повтарям, пак беше прекрасно. Работехме с желание, с емоционално, пак зареждане. Пак голямата любов, която я носиме към това творчество. Много пътуваме, много концерти правихме. Види, спомняш ли си? И в Механата, и в Палталия, и в... Къде ли не сме ходили? По селата на събори. На много места ходихме, в чужбина ходихме също. В Белгия, ако си спомняте, първия път 90. То беше нещо уникално, нещо да си спомняте. Да, за всички беше интересно, защото, знаеш, вече идваше демокрацията в България. За първ път излизахме в западна държава. Страна, ако си спомняте, доста информирани. Те знаеха повече неща, какво се случва в България, отколкото ни. Ние бяхме 90-та година, 90-та година. Да, 90-та, 91-та. Аз като гледам сега младите, не проумявам какво толкова се промени. Къде е този дух, къде е тази жизненост у младите? У младите. Ние още за Данчето, знаеш, не се спирахме. Винаги сме играли, щом чуеме музика, ставаме, не знам защо са такива. Радвайте се на живота, бе, млади хора. Колко лесно работех тогава. Да. Значи, толкова ни беше приятно да работя. Значи, само като се погледнахме и знаехме какво да правим. Сега ще става, запад за какво го правя. Но сега вече няма нещо, новата музика, която заля като вълна, младите е много трудно
да намериш. Пак се намират, нали? И явно докато има в младите това желание да пеят някои определени народни песни, това изкуство няма да загине. Но вече преобладаващата маса слуша другия род музика. И той може би имаше и нещо друго, така предвид, че тогава се мобилизирахме. Някакси от раз ние от Прима Виста, спомняш ли си с вас, сме правили песни и то толкова много. И когато бяха белгийците ги броихме, значи 60 песни можехме да направим за една вечер. Това си го спомням. Докато сега не е до това, че ни обичат народната музика, ами може би вече много повече са грижите. На мен ми прави впечатление, виж, че и по улицата, не знам в София, как и тук в Костелил усмихнати хора вече няма. Виж, си говорят сами, често се случват, но усмихнати хора няма. И може би и това е причината. Потиснати. Аз и за себе си го признавам, че не всеки път човек е в настроение да му се запее. Нали? Тогава грижите пак ги имаше. Не мога да не кажа, че пак имаше, но някой си човек беше уверен в следващия ден. Докато сега нямаш вярата, не знаеш, не знаеш следващия ден какво ще ти се случи. Приятно едва ли. Мисля, че мисля, че младите се хвърлиха в нещо, което беше забранено, неизживяно. И че този род музика вече ще затихва. Има много млади хора, радва ми се, слушам състави на гласа в медиите, особено в някои медии, да се слуша народната песен. И трябва да се пуска. Трябва да се пуска, защото хубави са ни песните. Вълнуващи са. Текста е, ако го заслушаш, можеш да изживееш един свой момент. И е хубаво медиите в това отношение да ни помагат на нас, изпълнителите, които сме, за да може нашите деца, нашите внуци да живеят с тая песен и да я приемат. Знаеш ли какъв е другия проблем? На времето, когато се правеше някъде нещо, в някое читалище, дом на културата, тези, които отговаряха за тази дейност, обръщаха внимание на това. Така беше. А сега не обръщат внимание. Сега не ги интересува, че ти нещо правиш, че ти се мъчиш, се бориш. Да, за жалост. Извинявайте, но ние сега тази година бяхме и в Турция, ти в Турция беше с нас, и в Гърция. И там ни приемат. Ние в Турция взехме плакета на кмета. А тук никой не те пита и не го интересува ти къде си бил и какво си взел. Може да си представиш толкова много състави и ние сме взели този пакет. Да, а в чужбина им липсва тая песен и някак си много по-сърдечно ни приемат. За тях е и много интересен нашия фолклор. Да. Тук младите... Но аз се радвам. Слушам, вече има така създадени състави, малко по-модерна правят, но все пак е в фолклорния стил, което е много приятно. И по-лесно за възприемане, може би, от младата аудитория. Имам чувството, не искам да обида, аз много обичам македонската песен, но като че ли тя като по-достъпна, по-някак си възприемаща, после набляга на македонската песен. Да, тя е песен за чашка. И по-лесно за изпълнение, сега да си говори. По-лесно е точно да го правиш. Там няма секундата, няма. Пуснете шопската песен, шопския ансамбъл, когато запее, то звучи, то те повдига, което не можеш да го срещнеш в друга област. И това е много характерно, като звънчета, просто като звънчета, трепливо. И за това, ако си спомнеш в учебника за 6-ти клас, пише за Шопската фолклорна област, гласовете им звучат като звонци. Звонци е написано, аз много харесвам този израз и значи правят се опити. Защо всяка една програма на ансамбъл завърши с шопски танци? Шопска песен, шопски танци. Бойниш, темпераментни. Да, най-темпераментен. А те, значи, те го избягват. Ето, нашата цел е ние да показваме нашия фолклор. Да. Но много си заприказваме. Има много такива критерии, които не зависят от нас. За съжаление, да. А може би ще дойде време, в което пак ще се обърне
по-голямо внимание на тези ценностни. Правят се вече опити. Ето, аз искам ти споменам, че всичкото това си наследила от баба ти, от дядо ти, от твоите родители. Сега искам да кажа нещо за твоите синове, защото разбрах, че също се занимават с изкуство. Да, мога да кажа, че съм една щастлива майка. Особено малкият ми син, който вече е студент първа година в музикалната академия, цигулар. Естествено, той вече е в малко по-друга сфера, класическата музика, но въпреки всичко това не му пречи да обича народната. Прави ли опити така да свири нещо от народните песни? За съжаление не толкова, повече от класика, докато големият ми син, т.е. английска филология, нали, учи, няма общо много с музиката, но обича да седне на пианото така, да свири, дори в определени моменти ми помага за някои акорди, ако трябва на някоя народна песен, така. Също нещо което е, но обичат да играят, с мен да запеят, особено на празник. Така, таткото също е музикален, продължаваме традицията в семейството. И сега ще ви разкажа, на гости съм на Дани и ме изненада много приятен момент. Дани ще изпее една песен, застават зад нея, момченцето с цигулката, Пламен ни беше с китара и застъпан. Цялото семейство. Дани пее, те зад нея. Хармоника беше, Кирчо беше с хармоника, аз с акордеона и той всички. Няма се ми представят какво удоволствие да изпиташ, че те всички са съпричастни в един момент. Наистина ефектно се получава и някак си в семейството живота ти е малко по-топъл, по-приятен. Някак забравяш тежкото ежедневие, поне за момент се откъсваш от него. И от сърце ти го пожелаваме тогава да не спира ти, за това не остаряваш си го, защото всички да разселят. Желая го да всички. Тото остаряването и аз я още не се причим. Ние сега не те подценяваме. Ние сме те представили много пъти. Знаем, че Лили също беше твоята дъщеря, танцорка в нашия ансамбъл. И сега духа поддържа. Добре, нека Данчето направи една песен. Добре. Ще ни бъде много приятно. И коя песен ще поздравиш нашите зрители? Ами ще поздравя зрителите с една хубава българска хумористична песен. Една беше вела "Мома у селото". Thank you.
се тая хубава хумористична песен, която може би е актуална и днес, да ти кажа, Данче, така ни повиши настроението, освен нейния хумор. И искам да те попитам, как се избирате песните? Аз специално за себе си търся по-красиви, по-актуални, като звучене, в същото време и хумористични. Хубаво е човек в днешното напрежение малко така да внесе хумор. Значи, на мен ми се, извиня, че те прекъсвам, на мен ми се, така много ми е радостно, че тя използва, и Станка и Данчето използват песните от тия баби, които пееха в Горна Дъшица. Автентичните песни и малко са ги така поразработили. Ние ще чуем даже аз точно това искам да ги попитам. Да, и аз искам това да вмъкна, че от бабите от Горна Гъщица сме взели някои песни. Малко сме попроменили нещата, но много малко сме променили, за да може да прозвучи по-ефектно и може би по-силно вече за времето, в което живеем, да се приеме по-лесно. Да, аз точно това исках да те попитам и се радвам, че вие, след като може би Станка дойде в София и така се обединихте и направихте тези хубави дуети. Вече имате записи в Радио София. Дует Ведрица. Ведрица ли се казва? Ето това е хубаво да го кажете и ние го разбрахме. Значи искам да ви кажа, че хората не знаят какво е ведрица. То е едно прекрасно цвете, типа на лалето, много рядко срещано, но много красиво. В радиото им носех специално откъсната ведрица, за да видят какво е това. Наистина, защото даде обяснение на цветето какво представлява, Листята да не са му като на здравец? Не, като на диво лале. С камбанчица, значи среща се в Мазарачево, Соволяно, в горите. Е горско цвете. Горско цвете, много красиво цвете. Ти бая си обикалял горите и затова го нещата? Много обичах да хода по гори, по гнезда, някакси природата ми действа много положително. Зареждащо. И много обичах да хода, въпреки че съм страхлива от такива разни чуди като мене. Много обичах планината, изобщо природата. Много обичам. Цветята и природата са в мен вътре и не мога без тях. Знаете ли, тази година трябваше да правим 20 години на ансамбъл, но поне така мои причини просто няма да го направим, защото знаете, трябват средства, трябва отношения, трябва... Защо? Ето, аз сега ти давам идеята да си го направим по-нашенски. Като няма да ми даде пари, ще направим всички по една баница или по една теска, ще се събереме да го отделяме. Ти да прави прекрасен зелник. Не, на мен ми се иска един концерт да направим така. Искаше ми се по друг начин да поканим наши гости, където сме били и от Белгия, и от Италия, и от Гърция, но може би ако си поемат така поне... Не можеш да бъде за да му кажеш да си платиш пането. Да, не можеш. В крайна сметка можем да поканим така по 4-5 човека от всички тези страни. Но не можем друго да направим запис на хубавата вечер, която ще бъде, сигурна съм, ще бъде много задушевна и така... Да ми я изпратим или имаш? И да ми изпратим, да. Наистина е много хубаво, защото аз присъствах на една такава организирана вечер с бившия си оркестър Лотос, с който пеех тук в града известно време и беше наистина невероятно преживяване. Ние забравихме да те попитаме. Я кажи нещо и за този оркестър, с който пееше. Ти ние сме ги представили между другото, но все пак... Аз разбрах, че са участвали във вашето предаване без мен. Да. Това са едни прекрасни хора, носители пак на българското, прекрасното, хубавото. И не само като музиканти, а и като хора с много широки души. Аз съм преживявала много прекрасни мигове и моменти. И ако се е случвало някой път така да заспориме, винаги е било професионално, подадената песен, подаденото изпълнение, определеното, но прекрасни хора. Добре, аз искам да попитам, защо на тех им казват такива себета? Това не мога да аз я пяла си там и не знаеш. Не знам, наистина не знам. Ето това не знам. Ти сигурно знаеш. Аз знае, да. Знае.
Това идва от Николай, тамбуриста, Да. който участва в нашия ансамбъл от Слокошица. Да, знам го добре. На времето, като са били малки, са поставили задачи учителите, лятото всеки един да работи в някъде и да направи, или да отгледа зайче, или кокошка, или нещо от този род. Обаче неговите родители са го оставили така и са взели бележка от ТКС-то, че все едно е ходил на работа в ТКС. И като го пита учителката, ти какво направи? Аз бех в ТКС-то и оттам ТКС-то. И затова им казах ТКС. Винаги има нещо. Цялата група ТКС-то да им казва. Това не го знаех просто, да. Не, може би е след като тя вече си замина в София. Да, защото преди това аз поне не съм го чувала. Не, това им казах още от начало. Николай, когато беше в нашето предаване, на семейното предаване, даже когато лото снимахме, той го каза. Аз оттам не знам. Айде да не развалиме сега новогодишното настроение, защото все пак е празник. Защото той е прекрасен човек. И сега имате ли някакви бъдещи планове? Освен тези 5 песни, колко сте записали? Не, те са повече. 9 са песните, които записахме. И все са дуетни? Все са дуетни, да, на дует Ведрица с оркестъра на Българското национално радио. И така, имаме ние двете планове, но някак си от време на време, щом заплануваме нещо, все се получава както на всеки човек в България, може да му се случи някакво препятствие, което малко трудно се преодолява. Но се надяваме, че в бъдеще ще направиме. Трябва. Поне 2 видеоклипа. Добре, нека да кажа на здраве преди песента, която ще изпеете. Здраве! За да може да... Здраве и успех на дует Ведрица. Ние току-що го разбрахме. И живи здрави пролета ще ви донеса цветето Ведрица, да видите каква красота има в едно горско цвете. Ние приличаме на цветето, да и двете. Има истина. Добре, сега коя песен ще чуем ваша? Следващата песен "Огряла месечинка" е поздрав от дует Ведрица за вашето добро настроение, уважаеми зрители на телевизия Колор Скат. Искам и се повече песни да направим, заради коледните новогодишните празници. Да кажеш в момента къде пееш, участваш ли в някои така други оркестри в София? Да, участвам, имам една формация фолклорна,
танцори, и аз като певица, и оркестър битов, да подчертая, защото се знае винаги живия оркестър носи по-голяма наслада и по-голяма емоция. И в момента ходим по различни заведения, имаме определени места, където ни търсят, ангажират ни, и пак изцяло пред чужденци. За съжаление мога да кажа, че когато започне програмата хубавата, фолклорната, българите погледат, след което станат по средата на програмата и излязат. Нещо, което не трябва да бъде така. Докато чужденците с такъв интерес и записват, и разговарят след това с нас, и участват в самите танци. Ходиме, пееме, представяме българското, нали пак в костюмите, само българско. Народна българска музика и народни песни и танци. Това е, и смятам, че по този начин поддържаме духа. Нещо така да кажеш, интересна случка, примерно ако си ходила сега по тези студентските празници. Да. Нещо такова интересно. За щастие поканиха ме, така беше много чрезвичайно, да, инцидентно, да участвам в студентски празник, аз да пея, да. Нещо, което страшно ме изненада, защото аз обясних, че не пея чалга песни. Пея народни песни. След което те ми казаха, добре, ще пееш народни песни. Как да бъда облечена? Ами с носия. След което аз пак реагирах, добре, на тези млади хора, аз като се покажа в този костюм, смятате ли как ще реагират? Стигнахме до консенсус, разбира се, облякох се по-съвременно, по-модерно и тръпнах през цялото време. Сега като съм на студентския празник, как ще бъде, като аз не знам чалга песни, като знам, че младите хора умират да ги слушат, и то в Боровец, да. Отивам с едно свито сърчице, колегите казват спокойно, все някак ще подредим нещата. Да, ама на мен не ми е спокойно. Първата среща, контакта с студентите, излизат и започват да ме питат на тази певица песен, на онази певица песен, след което аз така пореагирах малко отрицателно, казвам в първи момент, о не. Но реших, че не бива да казвам, да не им развалям предварително настроението. И пак под напрежение започнах аз както си знам и да ви кажа очудването, кое беше. През цялата вечер, те бяха 200 студенти в залата, през цялата вечер, докато пях, нямаше едно пожелание за чалга песен. Нещо, което ме озадачи страшно много. Всички скачаха от сърце хората. Кой може, кой не може. Въпросът беше, че всичко беше... Че се веселят. Да, веселба голяма, купон голям. Дори когато приключихме вече да пеем, казахме, че трябва да отидат в дискотеката, да продължат по-младежки. Те предпочетаха да останат с нас още 1 час и половина, защото много хубаво им било. И аз бях горда като че ли от себе си, че за тази вечер едва ли не така съм дала много от себе си, като съм пяла достатъчно, предостатъчно народни песни. Разбира се, и македонските, които са много известни, без тях не може да се мине. Родопски, всякакви. И бях удовлетворена от това, че всички станаха да играят. Хора да играят, да скачат. Настроението беше великолепно. Нещо, което наистина ме изненада. Да, и си помислих, че може би започват да оценяват и българската народна песен. Те оценяват, но някакси... Оценявате, но зависи какво поднасят медиите. Да, за това спора няма, наистина така. Значи това е извода. Зависи какво поднасят медиите. Те ако поднасят нашия фолклор, както примерно сърбите поднасят само тяхно. Да, само така сръбско. Македонците само македонско, гърците само гръцко. Да, така. Няма да се слуша това, което е пошло. Хората да се научат на тая музика, да се веселят. Да. Той е вътре в тях. Той е вътре. Но малко трябва, малко трябва. Да, но аз ще вмъкна за какво се получава така. За това, защото новата вид музика, чалга музика, спонсори ли, президенти ли, имат пари, с които заплащат в медиите, и за това текат техни песни и тази реклама. Ако ние имахме пари да заплатим едно предаване в една голяма телевизия, да направим видеоклиповете, да заплатим определеното време, в което могат да ни пускат, ние също можем да станем звезди за 15 минути. Това всички го знаят. Но, за съжаление... Защо, примерно, тук да направим в нашата телевизия
видеоклипове. Да, не сте да. само вие. Да, има много кадърни деца, които в момента прекрасни гласчета. Да. Скоро ги гледах на СКАТ едно предаване за тук кюстендилски деца. Прекрасни гласчета. Наистина. То като го слушаш, все едно слънцето по-силно свети. Такова чувство изпитваш. Прекрасни гласчета. Аз групата, която имам за народно пеене, 30 деца са. Те звучат невероятно. Аз самата понякога настръхвам от тяхното изпълнение. Да не коментираме, нали, останалите хора как го възприемат. На 30 ще правим открито студио, защото искам вече да кажа на нашите зрители, че ние направихме 3 години с нашето предаване на Раздумка край огнището. Честито да ви и да продължите в същия дух. На 30 искаме да направим едно открито студио, за да може, искаме и вас да ви поканим да присъствате на... Благодаря. И ще стане много... Доброто настроение на Кюстендил. Ако можем да си годишнина, която наистина тогава ще отбележим малко по-тържествено. И ето, вижте как времето лети, когато започнахме, как се минаха 3 години. Знаеш, аз само малко искам да кажа, значи неусетно минаха тези 3 години и така съм доволна, предполагам, че и ти от себе си, че все пак направихме нещо, не само да се изявят ето такива таланти от Кюстендил, от цялата област, бих казала. И другото нещо, че младите хора започват да го гледат, имаме хубави отзиви за това, че са гледали, да. А при нас, знаете, винаги се пеят народни песни. Много рядко да имаме други гости, но винаги така го правиме, да съчетаеме, че е свързано с българския фолклор, ако щеше хумор, нали, или песни, или инструменталисти, или някакъв обред, или таланта на българката, като вечва, като гледане, като кулинарно изкуство. Всичко това е свързано. И съм доволна от себе си, че за тези 3 години успяхме да покажем доста таланти от Кюстендил и от целия регион. Много е хубаво, че правите една пътека, освен с цветя, за да изглежда така колко е хубаво и сърдечно. Една пътека към хората. И сигурна съм, че хората ви търсят и нас, и искат пак да ни видят, да ни чуят. Ами имаше отзиви да ти кажа след последното гостуване, пак да те поканиме. И ние затова искаме така сега да се възползваме от това и да ви поканиме на този юбилей. С удоволствие, с удоволствие. Ти не си ни пяла сега индивидуална песен. С коя искаш да поздравиш нашите зрители за празничното им настроение? Искам да ги поздравя с една песен, която е любима за мен. Особено интермедията, като слушам, как да ви кажа, една болка по отминаващата младост. Искам да поздравя всички мои много, много приятели от Кюстендил и с любов ще пея за жителите на град Земен. Thank you.
Станки, не мога за тази хубава песен да ни кажа на здраве. Да пиеме На здраве. първо за нашите зрители, след това за нас, че ни има. Да, че ни има и да им дава Господ нашето хубаво настроение. На здраве. На здраве. Много неща си казахме, много неща вие казахте за себе си. Да не протакаме Диди, да направим още един дует. Да. А може би и два, ако има време, защо? Да, не, време имам. Мисля, че... Нека да пуснем на хората повече песни. Да, повече песни да пуснем. Да. И така, и първият дует ще бъде? Та ще отти при него. Донеле. Нашето предаване искам да ви дам възможност да споделите още нещо, което сме забравили да ви попитаме, или да пожелаете в чест на новогодишните и коледни празници преди това на нашите зрители настроението, което създадахте тук при нас. Аз бих им казала на хората, живота ни притиска. Мен също. Но нека в тия хубави новогодишни празници да оставим настрани болката и трудностите. Нека да се повеселим от сърце, защото дните безвъзвратно си отиват. Аз искам да им пожелая от сърце много здраве на първо място. Другите неща идват от само себе си и просто да им кажа да мислят повече в бяло, за да ги стига бяло, а не в черно, както е живота ни. Нека ние сами да си направим красотата на деня. Пък аз искам да ви подаря по една роза, да сте все така червени, свежи и да пеете постоянно, да не се отказвате и дай Боже да стигнете малко по-далече, да се намерят такива спонсори, както казваме, за да може да направите и по един диск. И ние да го имаме, а пък от тук нататък, ако имате желание, както Станка беше с нас, живи и здрави, в чужбина, когато пътуваме на някои така по-отговорни, да присъствате и да заповядай. Благодаря. Живи и здрави. Много благодаря. Искам да кажа
Огледалце, коя е по-красива? Аз или роза? Ти винаги това беше достатъчно като за финал. На нашите зрители пожелаваме весело изкарване на коледните и новогодишни празници, много настроение, много здраве и късмет от нашето предаване на Раздумка край огнището.